Ехо, здравейте отново! Завръщам се с втория ми влог. Как сте? Надявам се да се чувствате добре и седмицата ви да е минала успешно. Взимам ви смет в обедната ми почивка. Времето беше хубаво и реших да се поразходя малко и да напазарувам някакви неща за почивните дни, за да ми е по-лесно. Тъй като уикендът ще е малко по-натоварен. Ще ви разкажа в последствие. А сега, в края на деня, ще ви взема с мен на маникюр. Ето вече съм на път към моята маникюристка, при която между другото ходя от може би 5 години и съм много доволна. Справя се доста добре, работи бързо, а и цените са доста изгодни. Цената на маникюра е 23 евро, което смятам, че е доста добра цена в днешно време. Тук вече беше баляло малко, но хубавото е, че когато си тръгнах от работа, отидох на маникюр да спря. А тук ви показвам как си бях вързала мартеницата, тъй като вече видях цъкнало храст дърво. И сега се запътваме към маникюристката ми. Между другото, по нищо не лечи, че идва пролет. Времето е доста студено, а в този ден бях облечена доста неподходящо и замръзнах. Често казвам, в този ден нямах особено желание да ходя на маникюр, тъй като седмицата беше доста натоварена, но пък красотата изисква жертви, както се казва, така че нямаше как и отидоха. И както казах, маникюристката ми работи доста бързо, а и много приятна, така че си заслужаваше определено. Здравейте от събота, взимам ви с мен и отиваме към студентски град в козметично студио Елита, за да си направя скулптуриращ масаж на лице, за който имам желание от няколко месеца. Отивам малко скептично настроена, тъй като миналата година бях решила да си правя скулптуриращ масаж на лице, но в друго студио. И честно казано бях доста неприятно изненадана. Масажа протече по адски груб начин. Масажистката натискаше толкова силно лицето ми, че на места имах синини. На следващия ден лицето ме болеше няколко дни и не се чувствах никак комфортно. Но реших да опитам на ново място и да видя как ще е този път, надявайки се да не бъда толкова пострадала. А и аз всъщност миналата година бях ходила в Елита и бях останала много доволна от друга процедура за студен ботокс за коса, останах доволна и реших да опитам и с скулптуриращия масаж. Припях, надявайки се, че ще бъде по-добре, отколкото на предходното място. И ето вече съм на автобуса за студентски град, където се намира и студио Елита. Най-вероятно сте чували за него. Той е доста голямо и предлага много услуги, като фризьорство, грибьорство, маникюр, педикюр, терапии за коса, масажи за лице, които са така доста добри. Времето днес е просто ужасно, студено. Нямам усещането, че идва пролета, по-скоро есен или зима, но това си е част от мечтата, както се казва.
И след масажа имам оговорка с една моя приятелка да излезем, да се видим, да изпием по кафе, да си разкажем какво се е случило в изминалите седмици. Надявам се да изглеждам добре след масажа и лицето ми да не бъде зачервено, за да мога все пак да приличам на човек и да не плаша хората по улицата, но смятам, че всичко ще бъде наред. Хубавото е, че не валеше дъжд, въпреки че аз бях подготвена с чадър в ръка, но честно казано никак не обичам да вали и аз да бъда навън. Сега минаваме и по край зоопарка, където между другото никога не съм ходила, но може би тази година трябва да го посетя. Не знам, вие били сте там? Харесва ли ви? Реших да тръгна доста по-рано за часа ми, тъй като винаги ми е много трудно да открия салона, въпреки че съм ходила вече няколко пъти. Но винаги се изгубвам и с малките улички обикалям ужасно много и предходния път за малко щях да изпусна часа си, но този път предвидливо реших да тръгна доста по-рано. И ето ме, че вече пристигнах в Студентски град и естествено бърках улиците. Бях тръгнала в съвсем различна посока, въпреки че бях включила GPS-а, но нещо се обърка и тръгнах в други улички, но малко по-късно, както се казва, се оправих и хванах вярната посока на път за студиото. Но хубавото е, че имах достатъчно време. Ето ме тук, вече съм в правилната улица. Всичко е наред. Пристигнала съм доста по-рано. Мислих да изпия някъде едно кафе, но за съжаление наоколо нямаше и някакви заведения и реших просто да походя, за да не съм твърде рано в салона. Като правя voice-over на това видео, мога директно да ви разкажа как протече масажа. Бях изключително доволна, бях запазила масаж за 50 минути. Цената му беше 35 евро. Жената, която ме масажираше, беше изключително добър професионалист. Почисти кожата ми, я подготви за масаж и просто всичко беше перфектно. За тези 50 минути си починах ужасно много и се чувствах много добре. И мисля следващия месец отново да посетя такъв масаж, въпреки че тя ми каза, че е добре 2 пъти в седмицата, но определено нямам възможност за 2 пъти в седмицата. Но, както се казва, макар и веднъж в месеца е по-добре от нищо, но определено си заслужава. И ето няколко кадри от самия салон. Красиво, топло и приятно е вътре. И разбира се, като за финал, да ви покажа малко кадри от тоалетната. Тези продукти са страхотни. Сапун и крем за ръце.